Норолин Дуо за бързо и ефикасно облегчаване на болката, дължаща се на главоболие, забобол, менструация, ревматични и мускулни болки и симптоми на грип и простуда. Норолин Дуо от Рамко Фарм. Лекарствен продукт без лекарско предписание. Предназначен за възрастни лица над 18 години. Съдържа парацетамол и ибупрофен. Преди употреба прочетете листовката. Аз съм Мартин Карбовски. Благодаря ви за вашето съживяване в Revolut и PayPal покрай гостуването на масона Димитър Недков. Вие се сетихте, че не сте ни забравили. Имаше малко съживяване. Призовам ви отново PayPal и Revolut да продължите да ни помагате. И най-вече благодаря на нашия гръбнак, хората в Patreon. Днес ще се опитам да направя разговора от две части. Това е един от нашите, може би, най-рейтинговия ни гост – Валентин Вацев. Се оказа, че е онзи човек, който ви искате най-много да гледате. Включително и тук има подбрани 10 страници ваши въпроси. Подбрани, значи те са били поне 10 пъти повече. Покани го поради една проста причина. Моя, значи ще задам и вашите въпроси със сигурност, може би на две часа ще стане разговора. Покани го поради една проста причина. Аз лично не знам какво се случва в обществата в Русия, Москва и Вашингтон, Съединени щати. Двата колоса, които се опитват да се сбият, които се опитват да не се сбият, не съм много сигурен какво правят. Ние не знаем какви са техните процесите вътре в техните общества. Объркани сме от дезинформацията. Изключително грозно е това, което се случва в медиите. Мога да го кажа вече. Ние не знаем какво се случва в държави като САЩ и държави като Русия, да не говорим, че нямаме специалисти, примерно, по Китай и хора, които могат все пак да направят един обзор на тези три големи държави, на този нов многополюсен свят, в който да сме наясно, на разбираем език, а не само за експерти, какво ни чака. Затова поканих Валентин Вацев. И той с радост се съгласи, тази тема му хареса. Да започнем с кого? Здравей! Здравей! Както кажеш? Каквото американците. Тебе... Американците. Добре. Да не кажа, че говорим за руснаци много. Ага, да. И това трябва да се има предвид. Да се избягва. Да. Да ни кръстят путинисти по най-неочаквано време. Да. Малък детал из Коба. Байден е в Украина, докато нещо дими в Охайо. Ние, нашите медии, дори не успяхме да разберем какво се случило в Охайо. В самите американски медии има такива укори към Байден. Защо си ходиш в Украина, като в Охайо гори? Там веднага се появява Тръмп и започва да плямпа за това, че иска да спечели изборите ни до година. Никога беше. Какво се случва? Първо в Охайо, какво се е случило? Изгоря един цял влак, пълен с химикали, които докато горят, изхвърлят в атмосферата отровни вещества. Създава се фосген. Фосген е бойно отровно вещество. В Охайо са много изплашени. Сега вече мисля, че пожарът е загасен, но проблема си остава. Те там казаха, ние, докато вие се занимавате с глупости, ние не можем да дишаме. Но можем да прескочим Охайо, все пак това е локално събитие. Според мен в Съединените щати демократите, които са на власт, не знаят от коя страна да захванат проблемите. Ако спрат да преследват Тръмп и републиканците, те рискуват да изпуснат инициативата за изборите. Ако продължат да натискат Тръмп за всичко, рискуват съвсем да парцелират обществото и да загубят така наречената обществена чуваемост. Те са в много неясно положение. Това, което съм сигурен е, че Байден, идвайки във Варшава, мислеше, че с твоето посещение и с речта, която му беше написана уместно, тя беше добра реч, едносмислена, еднотонова, но напоителна и убедителна. Във Варшава Байден се надяваше да започне своята предизборна кампания. Не се получи и никой не разбра, и аз не разбрах защо, но все още демократите не могат да наберат скорост за една действителна предизборна кампания. Америка е разделена политически. И което е много лошо, че това не е старото тривиално деление на републиканци и демократи, които работиха като двата такта на двутактовия двигател.
като две паралелни машини за проблематизиране на обществото и за търсене на решение на наболели проблеми. Вече не е така. Това са вече два свята. Републиканците са на национал патриотични позиции, ако може така да се каже. Те се борят за възстановяване на индустриалната държава Америка. Друг е въпросът, че аз не съм сигурен дали има победа в тази битка за тях. Индустриализма остана в щастливите 70 години на Америка. Другите пък, демократите, са изразители на интересите на глобалния финансов капитал. Те имат много малко общо с американската държавност, с идеалите на американския държавен начин на живот, с основните проблеми на американската държава, на американската икономика. Те са до голяма степен космополитни и наддържавни. Просто сега в Америка тези две линии, космополитната наддържавна и държавно-политическата индустриална линия, се блъскат. Изхода от тази битка е ясен. Ще печелят демократите. Ще печели американския космополитизъм, но паралелно с този глобален процес се наблюдава още нещо. Америка навлезе в последните 20 години от своето хегемонно съществуване. Америка вече губи хегемонията си. И по същия начин, както Америка се отдалечава от хегемонните си позиции, за голямо неудоволствие на всички участници, разбира се, по същия начин Китай неотклонно, неумолимо се доближава до хегемонната позиция към средата на този век. Разбира се, няма голям шанс да го видим това нещо, защото то ще бъде към 2050 година. Изчислено е вече, и то с научни средства, не с окултистки средства. Изчислено е, че Китай ще бъде глобалния хегемон на планетата. Една скоба. Неговия флот в момента нараства непрекъснато. Защо една сила произвежда толкова много кораби? Защото се гонят, се готвят за голяма война. При Китай го очакват три войни. Една от трите е неизбежна. Едното ще бъде воен, би било, не ще бъде, а може би ще бъде с висока степен на вероятност. Това е тайванския проблем, който все пак все още има мирно решение. Другия е проблема в Южно-Китайско море и третия е по-надолу пак към острова. С кого е в Южно-Китайско море? С американците? С американците, разбира се. Там има няколко острова, за които Китай претендира, че има суверенитет. Америка оспорва всеки суверенитет. Всъщност това е правото на Америка да признава или да не признава суверенитета на някого. Ако Америка, ако хегемона Америка не ти признае суверенитета, ти не си суверен. На власт е този, който може да определя смисъл на думите. Смисъл на думата суверен се определя във Вашингтон, в Белия дом. Така че Китай ще трябва да се пребори за правото да определя смисъл на думата хегемон. Китай се готви за война. И това обяснява защо китайския флот от голям става огромен. Да. Да се върнем на Америка. Извинявай, че те прекъснах. В Америка ще гледаме следващите години само това, което гледаме днес. Битки, битки, цялостни битки за бъдещето, за смисъла на думите между демократи и републиканци, но това не са старите републиканци, нито това са старите демократи. Това са нови сили, които се борят за най-важното. За смисъла на съществуването на американската национална държава. Демократите бият по системните елементи. По паметта, не само по паметниците, а по паметта. А паметта е системен елемент на всяко обществено съществуване. Върху правоохранителната система, върху съдиите, прокурорите, бият върху расовите отношения, които са абсолютно забатачени и там. Семейните. Също семейните. Това е голям, великата инициатива LGBT, където семейство е съюз на няколко човека с неопределен пол, не двама души, а няколко с неизвестен пол могат да образуват семейство. Което предполагали деца, те почват, айде, това е до тук добре, няколко човека семейство. Ама защо предполагат и деца? Децата се купуват или се осиновяват, или се получават по някакъв път, или технологията се развива много бурно, вече има изкуствени матки, в които могат да се произвеждат деца. Тоест, монопола на жените много скоро ще бъде разрушен. Детето ще може да се отгледа и в някаква изкуствена среда,
в която то ще излезе. Или в чужда жена, друга жена, непозната жена. А това пък е най-простото, то вече е развито много, това е и най-ефтиното, и най-допустимото, и най-достъпното. Това защо се прави? Защо натам, защо само за това се говори, защо за това се борят и защо натам се развива технологията? Защото това е логиката, аз зависи, не ви разбрах, аз мислих да отговоря на широкия въпрос, защо става така. Да, защо става така? Защото това е логиката на това, което един умен американски философ нарече логиката на късния капитализъм. Това е логиката на финансовия капитал. Финансовия капитал воюва с промишления капитал, воюва с досегашните структури на капитализма. Той е, погледнато от сега, той е в висока степен антикапиталистичен. Той е антииндустриален и антикапиталистичен. Това не случайно обвиняват демократите, че са неомарксисти, което почти не е вярно, макар че има силно неомарксистско влияние там на Хърбърт Маркузе и на Адорно и на другите от Франкфуртската школа. Финансовия капитал и всеки финансов капитал, не само американския, има способността да разрушава досегашните капиталови структури, да ги подмяна със свои структури. Това е логиката на късното капиталово американско развитие, тъй като Америка до сега беше и продължава да бъде фронтмена на световните процеси. Там всичко най-ново става най-напред там. Там те са най-близко до победата на финансовия капитал, който обаче която ще бъде ознаменувана с война. Американското общество се движи към война. Непрекъснато според аз се опитвам да следя американски издания, и ако е възможно да следя сериозни американски издания, все още има такива, там много отговорно, много задълбочено обсъждат въпроса за каква ще бъде тази война, която е неизбежна. Ще има ли елементи на гражданска война или ще бъде нещо съвсем ново и невиждано, което аз предполагам също. Това е моето становище. Няма да е гражданска война, ще бъде нещо съвсем друго, го, в което... Как си го представяме? Невиждана война, как си представяме? Каква е тази невиждана? Война между щати. Между щати? Да. Хора, които не могат да търпят демократическото иго, те така го наричат, се преселват, взимат си покъщнината, имотите, децата, колите ви отиват в републикански щати. Обратният процес върви от републикански към демократически. Наскоро една американска конгресвумен предложи разделяне. Цивилизован развод. Да. Аз се смях. На червени и сини, някак си е така. Да, точно така. На червени, на републиканци и демократи, на слонови магарета. Сега, жената, вероятно, го правеше това предложение с най-добри чувства. Мисли добро, но и това няма да стане. И това не може да стане. Просто Америка е много силно проблематизирано общество. И както обикновено е ставало, при това е класическата схема на американското процедиране, както и друг път е ставало, когато Америка трябва да реши тежък вътрешен проблем, тя го изнася извън себе си. Една хубава победоносна война. Къде? Навсякъде му. Как навсякъде е война? Защото Америка отговаря навсякъде, където преценят, че му е мястото. Америка отговаря за цялото земно кълбо. Те притежават военни бази в 800 места на земята и определят смисъла на думите. Това е ролята на долара, всъщност. Главната дума на 21 век е долара, която постепенно страда от семантична инфлация. Долара. Долара, ролята на долара. Безмисля се като, като семиотика долара, като сила. Семиотически, да. Да. Така че Америка отива към много тежък момент и там самите базови отношения, всекидневните отношения между хората се променят много дълбоко. Хората са изнервени, гневни, избухливи, не вярват на медиите. На медиите не се вярват сега. Известно доверие имат някои престижни научни журнали, издания на някои интелектуални фондации. Но това не е мас-медия, това са по-скоро списанията на Eggheads, на яйцеглавите интелигенти там, които ги търпят, но не ги уважават и не ги обичат. Американското общество е много силно проблем, но аз не говоря, че те утре ще се гътнат, нищо подобно. Те... Имаше една книга «Защо ще загине Америка?» Платонов се казваше автора. Мисля, че това бяха такива пожелателни неща. Тя е още 90-те. До голяма степен са пожелателни, но
добросъвестните американски изследователи не крият, че американското общество е в много тежка проблема и те не го оспорват просто. Културна битка ли ще бъде това? Едните казват, не искаме така да съществува семейство, другите казват, не, ще бъде семейство, ще го разширим вече, ще придадем нова... Ще придадем нов смисъл на семейството. Да. И това в един момент се превръща между старото и новото битка ли е това? Аз бих се съгласил, че е културна битка, ако вземете смисъл на думата Културкамп, ако си спомняте от тези години. Културкамп, което е било патоса на нацистското нашествие. Културкамп, това е битката за културата не като за последното нещо, а като за първото. Истински Културкамп тече в Америка. И те тепърво ще изумяват света с действията си. Това, което може да им помогне, или те поне така мислят, е, както би казах, една малка победоносна война. А как, обаче аз не разбирам, как ще може конфликтът да е там между тях, между щатите, а в един момент те да изнесат и войната да се води в Африка, примерно? В Африка не, но примерно. В Украина на общо основание. Или и който победи в Украина, ще бъде лидер в Америка. Да. Смята се в демократични кръгове, че Америка трябва да победи в Украина, защото това е цената на победата вътре в страната. Който побеждава, вие казахте го съвсем точно, който победи, който развърже успешно украинския възел, това е истински възел, той е предизвестения победител в Америка. Става дума за смисъла на самото съществуване на американското общество. Обществото е напрегнато, нервно, изнервено, избухливо и те имат нужда от една победа. И нам нужна една победа, както се казва. И заятъване пъста им. Да. В този смисъл ще се ожесточи ли Америка, защото сега можем ли да се страхуваме или да се радваме на новия посланник и кратка оценка за стария посланник? Свързваме го с България. Това са три различни теми. Ще се успокои ли Америка? Не. Америка се ожесточава все повече и повече. Там залога е огромен. Става дума за живота на американската средна класа, която се осъзнава като унищожавана. Някакви могъщи сили, трансисторически сили, унищожават американската средна класа. Това, което обичаме като Америка, това, което ни възпита. Точно така. Това, което аз лично харесах в Америка и затова аз и досега не съм автентичен американофоб. Това е онази Америка, която аз и досега харесвам. Тя вече е в миналото. Но аз имам спомени за нея и ще продължавам да я харесвам като спомен. Това е Америка, заради която учихме английски, за да можем да говорим с тях, за да можем да четем книгите им. Това беше Америка на хипитата, на музиката, на свободата. И малко след това, да. Това беше щастливата Америка на победилата средна класа, 72% средна класа. Представете ли се какво могъщество е това? Днеска средната класа е двойно съкратена. Тя е паднала по 32% и си намалява и намалява. Америка с около 38 храненици на държавата, с обществени сектори, които се гордеят, че в трето поколение не са работили. Той се гордее, че дядо му, баща му и той никога не са работили и живеят на държавни купони. На държавни купони? Да. Държавата да раздава купони на социално слабите. Те живеят в трейлери. Не знам как е на каравани. Каравани, точно така. Да. И дори имат някакво чувство за значимост. Това са хора със собствено социално вътрешно притегляне. Това не са аутсайдери, а живеят със съзнанието, че те са султа на обществото. Неработещите американци. И така нататък, и така нататък. Тоест, днешната Америка не е онази Америка, която... Тук имам един много личен въпрос. Ние харесахме онова, което Америка ни предложи като филми и култура и бунт през 70-те. Ако хората през... Американците през 70-те години, тия, на които харесахме, са били на 20 години, това е 70-те, сега са на 60 и точно те управляват. Възможно ли е поколението, хипите, на които се възхищахме, да са точно сега част от една пълна идиотщина и тотална промяна? Възможно е, просто хипитата се промениха много. Те влязаха в системата, предпочетаха идеологията на Лео Штраус, повярваха на Виктория Нуланд и затова Америка стигна до тук. Американското общество има само...
може би не повече от 10 години да реши тези проблеми. Можем ли да си дадем възможност да ги оценим? Извратени ли са тези това развитие? Девиативно ли е? Или е нещо абсолютно нормално и ние трябва да го изтърпим, трябва да го преживеем? Не знам как да отговоря на този въпрос. Ние няма да можем да го изтърпим. Субективно да отговорим. Субективно знам какво е. Аз съм за републиканците. Аз съм за промишления капитал, за индустриална Америка. Но веднага може да ми се отговори, че това е твоята носталгия по 70-те и 80-те години. Да, не е реалността. Аз бих настоявал, че това е бъдещето, но за всеки случай ще се оправдая с това, че аз не знам как е бъдещето. Във всеки случай Америка днес е много болна. Там господстват идеите на Manifest Destiny, идеите за... Какво е това Manifest? Manifest Destiny, това е разбирането, че американската роля в този свят е главенстваща и тя е спусната върху американските гърбове от Божията воля. Това е нов расизъм. Не е ли? Точно така. Това е нов расизъм, но... Нова богоизбрана нация. Те са богоизбрани. Те не се съмняват. Не се съмняват, че са богоизбрани, разбира се. Това го каза и Скот Ритър при нас. Те ще започнат да се нуждаят от Лебенсраум и другите раси ще им се струват за унищожение. Те контролират вече Лебенсраума в целия свят. Тези неща винаги свършват по един и същи начин. Как? С жестока, разрушителна, унищожителна, съсипителна война, която разрушава социалната тъкан, структурите на обществото. Това е война, която само на пръв поглед е изнесена навън. Всъщност това е война на обществото със себе си. И ако погледнем максимално философски, ние не можем да кажем, че е можело да бъде иначе. Това е края на хегемонията. По същия начин е умирал и Рим, хегемона на древността. Това е края на хегемоничното начало. Това е сляпата вяра в богоизбраността, която не е подкрепена с нищо. Това е намаляване на делът на производството в световен мащаб. Това е отслабването на долара като световна резервна валута, това е намаляване на процента на доларовите транзакции в общата сума на световните финансови транзакции. Това е упадък. През този упадък мина и Великобритания, но те успяха буквално за 30-40 години да се стабилизират на ново начало, в ново положение. Заслугата предполагам, че е на екипите около Чърчил там. Във всеки случай, Великобритания успя да премине от Британска империя към Обединено кралство относително по-лесно и някакси по-дискретно, по-прикрито. В Америка ще се чува квичене по целия свят. И пингвините на Южния полюс ще научат, че Америка има проблеми. Те вече може би знаят. Колкото за посланиците, това, което ще ви кажа, не звучи деликатно. Но днеска не ми е деликатен деня. Българските американски посланици, американските посланици в България никога не са били титани на мисълта или големите умове на американската дипломация. Америка има великолепни дипломати, но те отиват не в София, България, а в Токио, в Пекин, в Москва, в Париж, в Лондон, в Тел-Авив. Те са не голям брой, но са им достатъчни напълно. В Америка има една такава традиция, който активист по време на предизборната кампания успее да събере най-много пари, той получава като награда посланическо назначение. Аз не знам откъде госпожа Херо Мустафа е решила, че е дипломат. Вероятно, някакви връзки са работили там. Тя по свой начин беше добросъвестна. Тя учеше български думи. Мисля, че облечи българска някаква носия. Пя песен, ходи на шипка. Пя песни, да, опита се да влезе в тъканта на обществения живот, за да стане вътрешна. Тя така и не се досети, че в България тия неща стават не така, а по друг начин. Че нейната роля не предвижда такова добронамерено панибратство с това, което според нея е панибратство с това, което според нея е българския народ. Тя така и не разбра какво точно е българския народ. Това е много сложна задача да се ориентира човек. Но тя беше добронамерена. От друга страна беше свръхактивна и направи няколко генерални глупости, които се помните до сега. Да наречем с имена на партии, да ги наречем тия глупости или? Не. Нейните заслуги в тази област са отпреди появата на партия ПП и партия ДБ. Добре.
Тя, когато реши, че може да привика на разговор български стопански и политически дейци, което не се прави, изобщо не се прави така. Най-малко в България се прави така. Кметове ли привикат по едно време? Накрая привика и кметовете, което е чудо невиждано. Аз мога да повярвам, че тя е била добронамерена. С американското съзнание, че неизбежната нация, ние ще помогнем на този объркан, но всъщност симпатичен народец, като му дадем окончателни указания. Как да живеят, как да дишат, как да мислят, как да се размножават. Това е една особена имперска добронамереност имаше в нея. Но това беше неефективно, това беше контрпродуктивно от нея гледна точка. Второ, и това е главният проблем всъщност с нея, тя е и не само с нея, и с други американски посланици. Тя е заложник на няколко кръга американофили, които клечат около посолството и чакат благодеяние. Това са хора, които са дораснали, избоювали се правото те първи да дават доноси за България. Първи да клепят другарчето си. Госпожо, а па Иванчо пуши в туалетната. Кажи пенчовците, тие предателите, еничерите, които служат... Кажи винаги. Пенчовците, да. Това са хора, за които всичко е напълно естествено. От време на време да те канят в посолството, с тебе да се допитват до тебе, с тебе да сравняват действията си, а ти да кажеш... Кой е лошия вкус? Кой е главната опасност? Кой пуши в туалетната? Да. В България даже доскоро имаше едно благородно състезание, кой е главният приятел на американското посолство? Кой е този върху чието чело е сложен лавровия венец на американското посолство? Сега мисля, че този въпрос е решен. Това е кръга Прокопиев. Той, не знам дали той лично, но неговия кръг, това са хората, които се радват на доверието на американското посолство, поне до сега. Да сте чули една такава тема, която върви под сурдинка, да го кажем, отдолу. Че нали на американските посланици им е забранено да правят бизнес по принцип в България. По принцип не бива да се прави. В България да не, а навсякъде им е забранено на американците. Това е извън кодекса на американския посланник. Да сте чули, че това е нарушено тук от Херо Мустафа? Слухови не, мустафа. Не съм чувал, но пък не бих си изненадал. Просто тук е степента на близост между българските доносници и американските служители. Близостта е до сега невиждана. Имаше и други посланици, които обичаха да общуват с кръговете по обществото, но тази жена мина всички граници и наруши всички правила. Тя е добронамерена. Тя не е зла, но тя така и се размина с България, така и не разбра какво представлява България всъщност. Сега, какво можем да очакваме от новия посланик? За него знам единствено, че е посланик от кариерата и че има хаитянски опит. А Хаити е задния двор на Америка. Там е прието в жилището на президента да влязат неизвестни хора и да го застрелят. Заедно с жена му за разнообразие. Там непрекъснато има грабежи. За разлика от Доминика, които имат те, обща граница. Те това са на един остров. Да, но Доминика остров, е щастливо царство. Да. Доминика е... А Хаити? Хаити е... Края на историята и края на географията едновременно. Това е, може би, най-нещастното място в западното полукълбо. Има и други забравени от Бога острови, където само американският посланик знае къде е истината, но те живеят по-добре. В Гуам, например, живеят спокойно. Макар, че това е на американска военно-въздушна база и само около 400 000 души местно население. Новия български посланик ще бъде с хаитянски опит. Той е човек, който знае как истински правилно трябва да се управляват подопечни територии. Човек с къмшика ли ще бъде това? Не, той по-скоро ще почуква с пръст по масата и ще напомня, че ние сме се събрали тук да ви решаваме важни въпроси, а не да се занимаваме с вашите душевни борби. Той ще дойде и ще поиска да има коалиция между ГЕРБ, ПП и ДБ. Те ще се опитат да го занимават със своите лични особености, със своите нежни душевности. Той ще се разсърди и ще им каже, никой не ви обръща внимание. До утре 5 часа трябва да има заявени становища по повод бъдещата ви коалиция. България трябва да има коалиционно правителство и то стабилно проамериканско, макар че то е прието да се казва не проамериканско, а евроатлантическо. Да. Точно така.
Защото само с редовно правителство България може да поеме военното бреме върху гърба си. Може ли въобще да поеме военно бреме България? Може. Може. Можем, винаги можем да изпратим, когато стане нужна, 1-2 батальона български доброволци, които ще отидат там с готовност да режат руски гърла. На България има един много малък... Това е малка полза за войната. В смисъл, голяма вреда за нас и никаква полза, за което и деца от страните. Аз съм съгласен с вас, но като политическо становище това звучи, аз извинявам, русофилско звучи. Значи, вие в този момент, надявам се, че само в този момент, не сте брилянтен американоцентрист. Вие не оценявате шансовете, които дава войната на българското общество. Шегувам се, разбира се. Да. Не ги оценявам. Ние вече, после ще се каже, че това е било символична война, а пък най-накрая ще си спомним, че ние не за първи път обявяваме символична война на велики сили. Всичко от която това, излизаме разбити. Ние по традиция национален табиет е да губиме световните войни. Вече е време да се примирим с това нещо. България по традиция губи световните си войни. Обичай. Табият. Табият.